Казвам се Петър Молов, на 40 съм близо, следващия месец ги правя. И съм от Смолян и живея от 2-3 години тук във Варна, поради дейността, с която реших да се занимавам. Просто там се занимавах с биомагазин и решихме от тук да направим биомагазин, нали? Биомагазин зелен. И работя в този биомагазин. Преди години имах малко здравословен проблем. Имах по-различен начин на живот. Тогава бях по-млад, нали, на 27 години. Ходех много по партията, забавлявах се, харчих всичките пари, с които разполагах, но след това дойде проблем в здравословното ми състояние, което ме накараха да стопирам, защото физически просто не можех. Нали? Взе да ми отказва дясната половина на тялото ми, ръката, крака, с проблеми с ръката, да си я контролирам. И аз бях като в шок, нали, какво се случи с мене. И реших да търся вариант да си върна здравето. И тъй като ми казаха, нали, автоимунно, неизлечимо, някакви такива неща, и аз на традиционната медицина взех да не вярвам, нали, защото те не ти дават решение. И почнах да гледам в страни, нали, ходих при билкар. Впоследствие той ми каза, нали, няма неизлечима болест, аз малко се отдъхнах. Нали, вика, важното да имаш вяра. Вяра в лечителя, вяра в себе си. И нали, така стана, нали, появи се някаква вяра, особено като взех малко да се закрепям, нали, като мога да ходя по-добре, да не се влача, защото 50 метра и ми беше трудно да ги извърда. Природата ми даде решение, нали, аз като повярвах, нали, че мога да се оправи, взимат да ти дават инструментите, с които да го направиш. Нали. Още билкаря, той ми смени начина на хранене, нали, станах вегетарианец от тогава, 2009 година, нали, спря ми захара за дълго време, нали, бялата захар и до ден днешен не я консумирам. Белия хляб също ми го спря, нали, освен месото и тези неща. Дали ми разни съвети, разни билчици, които спазвах сляпо, понеже не исках да се връщам към ония проблем. Почнах леко да подобрявам, но исках напълно да се отърва от това нещо. Той каза, че дишане, някакви такива физически упражнения са супер, нали, да почна да правя. И аз точно това се огледах. Впоследствие видях един семинар на един човек, дълга брада, коса. Не го знам, ама точно така беше рекламата. Йога и мъдрост, практически семинар, здраве и щастие. И аз си взимах няколко ключови думи и просто стих на тази лекция. И това се оказа Шри Шри Рави Шанкар, който е много голям духовен учител и пътува по цял свят постоянно. И тогава беше за първи път в България. И опаднах на една така малка сбирка от 4000 души. В НДК беше тогава. И преживях медитация. Казах, вау, какво беше това, нали? Чувствах толкова отпусна, толкова добре отпочинал някакси, по-фокусиран, по-ясен поглед и повече яснота в ума. И нали, той каза, ние може чрез дишането да правим медитация и чрез дишането клетките да се самолекуват. И реших да дам шанс, нали, на тези практики за това дишане, дали ще работи за мене. И се оказа във времето, да, работи много сериозно. Като ги практикува човек, фактически може да се чувства по-добре, освен физически, и емоционално и психически, се отпусва нервната система, да е по-адаптивен към стреса, към околната среда, към нещата, които му се случват в живота. И това е, нали, което ме закрепи. Аз тръгнах по този път, нали, във времето, освен с дишане, почнах повече и медитация да правя. И нали, в последствие, не че съм го искал толкова много, но стана така, че да го споделям и с други хора, защото това, което получих, просто имаше много големи ползи за мене. И по естествен начин, че като получиш нещо хубаво, е да искаш да го дадеш. И в началото го даваш на приятели, на близки, на познати, но после като искат и други хора от тебе, ти просто казваш, окей, ще го дам и на тебе, нали, така станах и инструктор. И също време, за да стане някаква промяна, според мен е нужна първо промяна вътре в самия човек, нали, на индивидуално ниво. Чак след това може да очакваме нещо по-голямо. Ти като се чувстваш по-добре, караш околните около тебе да се чувстват по-добре. Като си имаш повече енергия, като си по-жизнен, по-фокусиран, като ти е по-ясно какво искаш от себе си, от живота, от хората около тебе, от обществото, от града, в който живееш, тогава вече можеш да направиш някакво действие спрямо тези неща. Иначе само стоим и си мислим, но като имаш енергията, тогава може и да действаш. За мен има и свободна воля, но има и нещо, което там е предначертано, звездите си го говорят, но нашето действие със сигурност не е за пренебрегване и за мен основната част от нашето утре е нашето днес, нашето сега. И ние с нашето днес и нашето сега може да променяш нашето утре. Започва от сега.